Качваме се директно, няма да ви кажа откъде, добре да ще им кажа, на промоцията на новия клип, на новия албум на Ice Cream сме. Здравейте, бяхте много готини. Как се чувствате? Здрасти, добре се чувстваме, много сме щастливи от това, което сме направили. Не бе, Монти! Чакай сега да разкажа. Много добре се чувстваме, има страшно много хора, които ни подкрепиха, познати, приятели, медии. Всичко е прекрасно просто. Разказвайте ми как сте снимали клипа, с кого сте работили и искам да чуя най-смешните и забавни моменти, защото съм сигурна, че с вас е имало много такива. Значи най-смешните моменти аз Ползвай си микрофона, моля те. Не, благодаря. 2004 бях на една екскурзия на един язовир. Нали най-смешните моменти ти разкажем? От клипа! Добре, клипа го снимахме в канала на Сливница. Събрахме много приятели, които бяха там, подкрепиха ни. Благодарим на Крим Тим за това, че ни помогнаха, на Пламен Маринов, който ги организира. Благодарим на Поли, на Ива, на Бисквитка Нитка, която спечели наградата от сайта, от фен страницата във Фейсбук. Благодарим на Брайан и Жиро, които бяха, и Александър Танев, които бяха оператори. Благодаря на себе си, че съм режисьор. Благодаря на Айса, че е направил музиката и анажимента и всичко. Благодаря на цялата. Благодарим на Ясен Борисов, който дава по някой лев, защото без хора като него дават пари, нищо няма стане. Благодарим ти, братле. Той не говори, той само дава пари. Да, това е неговата работа. Сега можеш да си кажеш номера за всички зрителки на Music Space. Давай, чакай. Аз ще ви го кажа, аз го знам. Да. Наизуст ли? Ако не ни слушаш, ще ти дам номера на Music Space. Ясене, би ли казал на зрителите, защо ни помагаш с финанси да правим нашата глупава музика и да издаваме нашия тъп албум Want Some Ice Cream и да издаваме новия ни клип Щом падне мрак? Защо ни помагаш ти? Защото мисля, че трябва да има все повече хора, такива като мене, които просто да помагат на другите и да... В смисъл, на никой няма да му е проблем, нали? Да съпортва по някакъв начин, независимо дали ще е финансово гледна точка или по някакъв друг аспект. Просто трябва да има повече хора, които да дават по едно рамо и на другите. Българската музика. Благодарим ти за всичкото това нещо. Благодарим ти. Последните ви два клипа са в типична рап стилистика. Има графити, танцуващи момичета. Смятате ли да клипирате друга песен от албума и дали вече е малко по-различен стил? Да очакваме ли нещо ново? Да, определено искаме да направим още един клип, още един сингъл да пуснем, живи и здрави след Нова година. И да, ще е малко по-различен стила, ще се върнем малко към нашите доста към истинския рап. Но определено ще смениме малко, няма да са такива вибриращи работи, ще си покажем нашето си, това е истината. Добре, пожелавам ви много успех, защото сте много свежи. И аз ще много сладолет, защото е студено и ще се спасите така от всякакви болести. Слушайте Ice Cream, защото са много готини и гледайте Music Space TV!